Здравейте, това е Hotspot Playground. Как се казвате, момчета? Аз съм Георги. Петю. И как се казваш? Сашко Антонов Петков. Добре, Сашко. Коя песен си избрахте? A Good Feeling на Фурида. И кого ще поздравиш тази песен? Майка ми. Ти? Майка му. Неговата майка? Да. Твоята? И моята. Твоята. Ти кого ще поздравиш, Сашко? Дядо. Дядо? Добре. Я кажете, момчета, нещо интересно в училище, има ли гаджета? Но... Аз съм зубър. Ти си зубър? Да. Само шестици? Да. Ти? Двойкар. Двойкар. Вие затова сте приятели. И аз само шестици. И ти само, кой клас си? Не съм клас. Да? В детската? Да. И ще дам само шестици.